Уважаеми господин министър Емил Дечев, уважаеми господин главен секретар Георги Кандев, уважаема гордост за цяла България госпожа Мария Гроздева и нейния съпруг е тук сред официалните ни гости и треньор, скъпи семейства и деца на фондация Емил Шарков, уважаеми участници в турнира, добър ден и добре дошли на поредното събитие, което ни събира, за да добротворстваме. Събитие, в което всеки един от участниците ще дари опит, усилие и време и поне малко ще подкрепи едно дете на свой загинал колега, приятел, другар, тръгнал си без време от този свят. За втора година ви приветстваме на турнира Командо Шутинг турнамент 2026 година, който се организира от Главна дирекция Жандармерия и дирекция Специални операции и борба с тероризма, както и от фондация Емил Шарков. През последните 12 години, както знаете, фондацията подкрепя семейства както на загинали, така и на починали служители от системата на МВР. За тези 12 години част от децата бяха съвсем малки, те пораснаха пред очите ни, вече са абитуриенти и всъщност се включват като доброволци в събитията на фондацията. Именно защото са добри и стойностни и смели мъже ни провокират от отвъдното ние да твориме от тяхно име и заради тях добри неща и да създаваме добри традиции. Именно благодарение на хора като Емил Шарков и негови колеги, които през различни години са жертвали живота си при изпълнение на служебният си дълг, ние сега тук сме се събрали, за да отдадем почит пред техният героизъм и подвиг, пред тяхната саможертвеност, себеотрицание